Готов е българския бизнес за експанзия в чужбина? Българските компании са готови, обаче само експанзия, само като самата компания сама по себе си да прави е доста трудно. Значи тя трябва да има и някаква наистина държавна подкрепа. В смисъл да се знае, че държавата подкрепя такава експанзия. Защото когато отиваш в други държави, малко говорихме за други неща, тук става въпрос и за стратегически инвестиции. Другите държави предпочитат по някакъв начин не само да дадат чужди инвеститори, а това нещо да бъде свързано с тях. И те намират начин да защитават тяхни компании. Или по някакъв начин да те притискат да отидеш и да работиш само за тях. И мисля, че и в България вече имат достатъчно, за 25 години се направиха достатъчно големи, израснаха много български компании, сравнително големи холдинги, в различни сфери, включително и в индустрия и в производство. Но за да има експанзия, трябва да има държавна политика, която да ги насърчава. Не е нужно да им дава пари, но когато чисто политически в дадена страна се опитат да ги притиснат, българската държава да става за тях. Тук не сме готови. Свободните пари са на чуждите пазари. Отново поради проста причина, че не се прави никаква нормативна рамка, за да се развива българския пазар. Преди години един от най-развитите пазари, където има свободни средства и където се набираха капитали, беше Варшава. Поради някои грешки на техните правителства и може би не само на техните правителства, този пазар временно го позатвориха. В момента големите борси са Дъблин, Франкфурт, Лондон, където хората, които имат средства, ги отиват и ги предоставят, за да може да се развиват различни проекти. Така че това ни принуди ние да отидем там, за да можем да лиснем нашите облигации там. Работите в Румъния. Как стои Евроинс на местния пазар? Евроинс е едно от топ 3 застрахователни дружества. Поради това, че то се разви много бързо, преди 3 години имаше определени проблеми с това да се внесе допълнително капитал, но това вече е направено отдавна. Още през 2015 беше завършен процеса през 2016. В момента дружеството е в топ 3 не само като приходи, а като печалба. Няма много разлика, освен това, че в Румъния се опитаха в някаква степен да ограничат ръста на цените, които бяха изключително ниски, но дори при този ограничен ръст те са 2 пъти по-високи от България. Което позволява, цените на полиците говорят, което позволява компаниите да бъдат наистина по-здрави, да могат да изплащат на време обезщетения, както и да се развиват. Не мога да кажа същото за България, където под благовидния предлог да направим всичко за клиента, се работи на принципа дайте, ако може клиента да не плаща пари, а в същото време да му намерим да му плащаме обезщетения. Така че тук по всякакъв начин се стреми да се разбива пазара, не да се гради. И това говоря именно от държава и регулатори. Не визирам само за застрахователен регулатор. Говоря за абсолютно всички видове регулатори. Докато, ето ви нещо и в каското. Например, в Румъния не се крадат автомобили. Кражбите са сведени почти до нула. Просто, дори за части. Защото си има законодателство, с което ако си седнал да се повозиш или случайно сте хванали, защото си избъркал да вземеш чуж автомобил, все пак си лежиш 3 години. И то в една нация, която смея да кажа, че там прага им на чувствителност към кражбата е доста по-нисък, отколкото там. Малко по-различна е културата на нацията и нямат нищо против тия неща. Докато в България масово се крадат автомобили. Включително за част. И вече 25 години никой няма желание. Тотално няма желание от страна на държавата и на каквито и да е други органи. Регулаторни, полицейски, всякакви, да се въведе ред. Всичко е въпрос на пиар. Гърция може да си говорим, че е страна в криза, но реално доходите на населението са много по-високи. Там по-скоро има криза на държавата, на дълга на държавата. Докато въобще не може да се каже, че икономиката толкова много страда, още повече там туризма
самата държава се грижи да е на много високо ниво, приходите са много добри. Мога да кажа, че за страховките също, колкото и да е странно, пазара се развива и нараства. И там не се кратко.